Здравейте, приятели! Здравейте отново в ТВ Меню в телевизия VTV. Аз съм шеф Иванов. Отново сме заедно, за да готвим и да споделяме вкусни, интересни идеи. Това, което ще ви покажа днес, е една рецепта за така наречените грилувани зеленчуци. Аз общо взето няма да ги сложа на някакъв грил, аз ще ги сложа на тигана, но при всички случаи са печени. Това, което ви трябва за тази рецепта е патуаджан, тиквичка, червена чушка, чесън, малко оцет, в случая този е ябълков, 6 градуса, захар и сол, естествено малко зехтин. И това, което е допълнително към тази рецепта, е едно парче 40-50 грама синьо сирене, което ще го използвам накрая. Идеята ми е да ви покажа една рецепта, как да си консервирате тези зеленчуци за зимата и след като приключим с процеса на подготвяне и завършване на фазата за съхранение на тези зеленчуци, ще си направим една порция и ще презентирам. Сега имаме зеленчуци, трябва да се заем с тях. Патуаджан. Когато имаме патуаджан, хубаво е да го нарежем, да го посолим и да го оставим, ако има горчива вода, да се изцеди. Някои не пускат много. За целта ето малко сол. Тиквичката. Нарязвате също на колелца. Ще е малко по-голям диагонала. Вече и тя е готова. И чушката ще я почистя и ще я изпека. Както ще изпека и другите зеленчуци. Еми, да ходим да поготвим малко.
Изпекох зеленчуците, чушката червената, патладжаните, тиквичката, обелех няколко скелитки чесън. Сега това, което ще направя, ще обеля червената чушка и сме почти готови за да може тази рецепта да отива към финала си. Идеята на тази рецепта е тези изпечени зеленчуци да бъдат мариновани след като бъдат изпечени, да се наредят в един буркан и да се стерилизират. Ние така ще направим. Печена чушка, тиквички и патладжани. Изпечени. Това, което ни трябва сега е сол. Една кафена лъжичка. Захар. Една чайна. И 3. 2-3 супени лъжици оцет. Разбърквате тази смес, докато се разтвори солта и захарта. Като разбърквате и оставате настрани. Това, което ви трябва след това е един буркан. Аз намерих такъв. В момента обаче това колко голям буркан е и какъв е няма значение. Искам да започнем само принципно да подреждаме тези гриловани зеленчуци като вариант, който ще бъде за стерилизиране и след това ще престанем. Тези скелитки чесън ги нарязвате на филийки. Взимате половин връзка магданоз. Махате крайните части на клонките. Махате дръжките и накълцвате магданоза на ситно. Сега е момента, в който тези зеленчуци започват да влизат в този буркан. Слагате обаче, преди да ги сложите, трябва да ги мариновате в ето тази смес. Слагате тук и след това буркана. Между всеки ред от зеленчуците слагате малко чесън и магданоз. И продължавате да редите. Този буркан не е от най-удобните за бъркане вътре, но ще се оправи. И отново чесън, магданоз. И така, докато буркана се напълни с зеленчуци. Най-накрая чушка. Когато този буркан се напълни с зеленчуци, завинтвате капачката, преди това заливате маринадата вътре, колкото останала, завинтвате капачката и стерилизирате 12 минути, след което прибирате на хладно. Да кажем, че вече сме го стерилизирали, дошла е зимата, аз ще извадя тези зеленчуци и ще си направим едно предястие.
Да кажем, че зеленината вече е готова. Сега от тези тиквички, патуаджани и чушки, ще си наредим едно страхотно студено предястие. Като лично аз ви препоръчвам да начупите отгоре малко синусиране. И виждате как без много да се напрягате, имате едно страхотно предястие. Гриволни зеленчуци, патуаджани, тиквички, печени чушки, мариновани в марината с малко оцет, сол и захар. И това, което трябва да сложите най-накрая, за да стане това наистина страхотно, е малко зехтин. Опитайте! Необходими продукти за един средно голям буркан. 300 грама патуаджани, 300 грама тиквички, 300 грама червени чушки, половин връзка магданоз, 3-4 скелитки чесън. За мариноването оцет 200 мл, олио 200 мл, захар 150 грама, сол 100, синьо сирене, зехтин и босилек за сервирането.